Здравейте хора, това е третия ни епизод от нашото Да, това е продължение от третия епизод. Може би, не знам. Да е продължение, защото нали спря без да иска третия епизод. Да. Това ще бъде фонтанче. Да, ама сега трябва да... Абе, дай ми кофа, просто тем да взема от Iron Man. Добре, позволявам. 3, нали знаеш? Да. Човек няма да стане. Виж колко блока е. 1, 2, 3, 4. Трябва още едно блокче там. Абе, чухо се. Ще го правим, ако не стане. Чакай. Да, овца ще я сбутам. Гледай я. Кофа. Мърдай ма овца. Не. Гледам ръката, гледам краката. Се чакай. Да. Прав си. Казах, че трябва да е 5 блока. Едно блокче на страна трябва да бъде. Помагай малко и ти се. Добре, така вече съм съгласен. Сега вече опитай. Само малече. Сега опитай. Сега трябва да е... всичко да е 5. Да. И тука, значи. То фонтан ни ядосва, майче. Макар че ще бъде яко да си има фонтанче. Иди ми направи един слаб. Ето чезен. Дай. Дай. Чакай, стани. И ти трябва още един. Виж, ей тук е празно. Петьо, виж. Не, пълно е. Чупи го и пак го сложи. Вау. Иди ми направи един слаб. Хвърлихте ги, бързо вземи ги! Ето. Как се прави слабчаза? Яко, виж това с какво е обгърнато. Се трябва. Еди, бързо! Къде е слабото? Слава е тук! След това ми си дай да работи. Искам да ти покажа нещо. Дай! Заповядай. Давай. Сега пускай водата. Чакай. Така гадна ли бе? И... Дай аз да взема. Така? Хора. Русалина. Тя е супер модел, затова се казва Русалина, да не се притеснявате. Пак също вода? Да, аз да опитам. Може ли? Не, тя сега моята кофа. Виж ли какво е от моя. Виж откъде да вземеш. Вземи от тука. От тука, от края. Ези от края. Добре. Сега ако не стане направо хора, не знам. Човек, виж сега какво става. От толкова време стоене, гледай. Това е яко. Стига. Трябва да отидем до другото езеро. Да, гледай малко синьо. Така ще се бъде. Не сме виновни. Да, аз след като слушам епизода ще отидем... Не, няма да ходиме. Няма да ходиме. Вече аз се ядосах. Добре. Това ще им бъде фонтана, но за мен е хубав. Аре бе, от скапана вода. Чайте, че той се въдесва. Тихо!
Ти само я да си. Най-сетне го чупя. Всичко се го гледал. Но те гледай други. Гледам просто на това. Петю, ако Дали искаш това да съм- бъде от епизода. Аз ще това искахме да направим. Надявам се да ви е харесал епизода и айде чао.